Слишком толкова, забавно, супер, кое, забавно. Не ни оставяйте никакъв избор. Защо стоите още? Хайде, пийте се с това. Чуваме глупо за мен. Те отиде и станцовата му. И до скринята. Искаш ли Нита да чуем? Нита, къде ти е станцовата? И до скринята. Еш му слонетка. Не
време на Бомбо хората да разберат, че неудачният владетел е по-лош от добрия. Ще отнеме време и да подредя тук. Сега нататък всичко ще е хубаво.
казвам, че кутаракът може да го е провокирал малко. Така ли? Така ли? Заради тази агресия е цялата бъркотия. Доказателство, че спак не бива да се допуска вкъщи. Докато не се промени, ще спи навън. А, той е добър. Виж колко е обичлив. Спак! Това не беше много дружелюбно. Добре. А ако го изпратят в училище за кучета, може би, ако се научи да се контролира, ще може да се върне в къщата. Това е чудесна идея. Трябва да има ред. Чуя, приятел. Кротко, момче. Thank you.